и няма как да вземат участие в срещата. Двата тима вече са изведени на терена от главния рефер на двубоя Станимир Тренчев. И в стремежа си да промени всичко това, Хосо Урибе се спира на следните 11. Джауме Вален застава на вратата. Пред него отляво надясно Тижан Сол на Сантьяго Бронели. Виждаме избраниците на Хулио Веласкес, подредени в система 4-2-3-1. Светослав Вуцов е на вратата. Централни бранители Стипе Вуликич и Кристиян Димитров. Няма победа от доста дълго време насам. За това ще си говори малко по-късно в хода на коментара. И днес срещу Левски със сигурност няма да бъде лесно, но ето че бе дадено началото на двубоя. Както стана въпроси в нашото коментарно студио, напълно нормално е да очакваме по-дефанзивен подход на Берое. Зелените да разчитат на контратаки, с които да наранят сините. Докато пък Левски би следвало да има териториално предимство, да се настани в противниковата половина. Но дали ще може да се справи с отбраната на Зарали? Но сега Берое тръгва напред. Това е добро подаване към Хуан Капинеда. Само че Елдир внимаваше. Може би една от основните оси, на която трябва да наблюдаваме съревнованието днес, уважаеми зрители, е тази борба между Хуан Капинеда и Елдир, тъй като знаете, Елдир много често се включва в нападението на отбора, на моменти оставя свободна своята зона. А Хуан Капинеда, поне съдейки от мачовете на Берое до момента, е основният човек, към когото се насочва топката, когато Берое контратакува. Това е нещо, което и самият Хулио Веласкес, хората от неговия екип много добре осъзнават, а пък ние ще наблюдаваме как точно ще се развият нещата. Виждаме, че към момента Армстронг Окофлекс е позициониран като дясно крило за Левски, докато Евертон Бала отляво. Една от най-коментираните теми като цяло в лагера на сините е за десния фланг. Тъй като не останаха футболисти, които предпочитат да играят там, а повечето външни нападатели обичат да играят отляво. Това е много интересно подаване на Кристиян Димитров. Много важна намеса на Жауме Валенс. На Левски, след като изтърпя наказание срещу бившия си тим в миналия кръг. Роля, в която Евертон Бала, да кажем, може да се въплатява. Тук заучено изпълнение от сините, но ударът на Георги Костадинов бе много далеч от целта. Георги Костадинов не бива да пропускаме. Биш футболист на Берое. Между 2013 и 2015 записва 50 мача с зеления екип. И точно от Берое той отива в Левски. Първата топка безпечелена от Кристиян Димитров. Окофлекс. Пуска към Хуан Перея, срещу него е Сантьяго Бронели. Ще изчака Хуан Перея да се включи. Точно негови съотборници тук много добре успя да елиминира своя пазач. Окофлекс. Елдир. Ето го изпълнението, което е много добро. Възможно за Берое. Ще бъде ли пратена топката към вратата? Огромен пропуск за домакините. Но тук има и вдигнат флаг от асистент съдията. Сантьяго Бронели бе човек, който не успя да порази вратата на гостите. Левски веднага се понася напред. Окофлекс подава към Елдир. Справят се домакините. Не особено убедително действие на Стипе Вуликич. Топката му е отнета. Няма сигнал от съдята. Това ще бъде 1-0 за Берое. До този момент, в който обаче Станимир Тренчев се намесва. Ето и повторението. Дори тук да бъде ставено решението на терен на Станимир Тренчев. И тук да няма гол за Берое. Все пак Стипе Вуликич трябва да бъде много внимателен. А за Левски те да опитват непрекъснато да намерят поруки в зелената отбрана. Няма сигнал от Станимир Тренчев. Играта продължава. Евертон Бала. Добре успява да се обърне с топката Евертон Бала и пуска към Мазир Суа. Окофлекс. Ето това са моментите, които Левски ще чака.
Но пък и за гостите е много важно топката в тези мигове бързо да се придвижи напред, докато домакините все още не са се групирали. Което вече се случи. Добре успяват да оплътнят пространства в средата на терена домакините. Може би на това се дължи и присъствието на Факулдо Константини зад Исмеел Ферери Уесли. Кристиан Димитров. Левски отново отне. Намира Хуан Перея. Той пък продължава към Мазирсоа, който с едно стреля. Но топката отива страни. Отлична работа. Ясно е, че сега много повече ще се разчита на Хуан Перея заради контузията на Мустафа Сангаре. Ще се разчита много и на Марко Дуганджич. Новият хърватски нападател на Левски, който днес попадна в групата. И е напълно възможно и да запише първи минути. Само за няколко месеца е договора на Дуганджич. Като цяло нещо, което не се среща толкова често. Но пък и тепърва той ще може да си заслужи. Но евентуално удължаване на контракта, ако впечатли със синята фланелка. Георги Костадинов. И пак капитана на сините, Стипе Вуликич. Едва ли има смисъл да споменаваме, че и най-резултатният защитник. Тук футболиста Берой пада в наказателното поле на Левски. Веднага Станимир Тренчев бе обграден. Някои футболисти в зелено, като на-актива на своите претенции капитана Факулдо Константини. Ситуация, която естествено може да бъде разгледана от системата с видеоповторение. А това е последния сински сигнал за първото полувреме. 0-0 между Берой и Левски след първите 45 минути. Без убедителен при оная ситуация в началото на двубоя, когато Факундо Аларкон успя да отбележи гол, но пък бе извършил и нарушение, така че той не бе признат. Както Георги Костадинов е бивш футболист на Бероя, абсолютно същото важи и за Карл Сухене. Доста сериозен стаж има той точно с зелената фланелка. Ето го и центрирането на Мазирсоа. Позиционна топката е във вратата. Левски излиза напред. Георги Костадинов успява да се разпише срещу своя бивш отбор. Точно за това и той не изрази бурно своята радост, но Георги Костадинов отбеляза от изключително трудна ситуация. В доста от последните двубои на Левски Гашпер Търдин бе предпочетен пред Георги Костадинов. Но ето каква е ролята на капитана. Безценен гол за Левски. Но гол с който домакините не са съгласни, тъй като имат претенции за задържане. Много нападатели биха завидели на Георги Костадинов за начина, по който отбеляза тук от почти невъзможност. И той идва, голът е признат. Вече официално може да кажем, Левски води с 1-0. Ето го и последния съдийски сигнал. Левски постига много ценна победа. Ето какво значи тя за Хулио Веласкес. С 1-0 при гостуването си на Берой в Стара Загора. Един